Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в седми сезон на Fortnite. Най-накрая го пуснаха, аз не успях да си доиграя 6-ти, но няма значение, защото този е с много по-яки скинове. Направили са батъл паса по доста по-интересен начин и нещото, за което ще се боря аз. Този сезон е... Къде беше? Аха, ето го. Ето това нещо. Просто е брутално. Разбира се, има и куп други интересни неща, като НЛО-та, извънземни и други простоти, които ще може да ги разгледате заедно с мен, ако гледате и епизодите на Fortnite. И разбира се, ако искате да има по-често такива, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Разбира се, може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG и да не забравите, че днес от 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да открите долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Къде скачаме? Саше, брат. Давайте сурфи. Добре. Тая е на очини отгоре, братле, за първи път я виждам. Къде? Чата да спамили му малко и... Е, не съм свикнал аз на такъв фокс, момчета, знаете как е. И фокусът успокоява ли, бе, Корко? Абе, майка ти му успокоява, ама не го споменавам. Грозно. Възпитание 0, то Корка. Той кой е виновно, момчета? Той не е да момче. Той не е да дите. Да, той е бил програмиран да е така. Някаква глутница вълци са го обучили. Ти знаеш, има такова... Де ти дете? Вълци са го отглеждали, братле. Горе-долу като тебе прилича. Това си тива Корк. Ела, заедни ги тия гъби, ела. Къде си, бе? А, давай. Готов си на три да скочиш. Къде да скоча, бе? Ето тук, едно, две, три. А, така. Ти са читове, братле, не ги кая на никой. Ай хомна там, ай хомна там! Че само нас не харесва. Ай, бързо. Трета поредна игра просто. Малека, как му се изхарчих на лицето, братле? Ио! Сега... Човек дал сме, директно го видях и го локнах с две каски. Човек до мен! Чакай! Шейк даунвам! Гледайте за хора. Е, за тебе. Къде бе? Идва. Ето го. Къде бе, брат? Добро, бе. Ай, тая помпа заяжда ли? Кво е не наред с него? Тя не стреля. Тя тая възема набързо. Къде бе? Къде? Стреляха. Да, чукам. Давай ти към човека. Чакам ли съм? Да един почне да е сиви. Пред нас е, давай. Да ни даде един Sony Ericsson. Nokia Svenerče. Да. Моторола, те е флипон. Моторола, флипон. Ама махнете тази палата. Ай, удри кръкчето, бе. Съберете се, чада мой. Да, точно така. Токор, 8 диоптер му трябва на нашето момче. Не, кьорва. Пети го отбой този чест. Ооо! Пети! Его е. Долу! Пак ли бе, брат, тия си мишта? Не пак, а отново. Те директно вплемам се с лаунчпад, даже няма ги жаля. Е ти какъв лаунчпад пусна, бе, брат. Стреляй си си, бе. Оксфорд Комас. Друг трябва да има още. Ай, чекнал. А, видях го. Давайте му. Той наши като гледам се сменя оръжията половин час. Гледай какво правя, брат. Не, дей! Е, брат, компаса маняк, виж го. Скенера. Ей, изпревари ни! Батман. Мала. Тъмън да му влезем и ние. Няма, то не е виновно детенцето, брат, че не му играе играта. Това е до родителя, брат. Не. Ай, ходим в колата и да се махаме от тука пак. Някой са по-яден, други по-яденето. Той е майка ти, яде някакви работи. Кокорка гносаря, обаче, селени на кору цара. Аз съм френдли, брат. Кой храни така, че бах ти невежеството?
Трябва да си някакъв корцар за да храниш, да. Аз съм Turbo Family Friend, братле. Ако нахраня от сега до края на стрима, братле, да не се казвам Иван. Ама той мито ми означава красив Иван, момчета, не знам какво се смейте. Не ти отива, хора. Ти си най-добрият ютубър. На вселената или в галактиката? За мама си най-добрият ютубър. Само в моя блок. Пък нали? Той в моя блок не се знае. Някакви легенди може сигурно, а? Може да има някаква легенда, братле. Малкия митко, братле, на 11 години, братле, кранква сигурно. Еми, с това аз имам 3, с това 4 и в гащите 5 стават. Големи. Няма как, лажи. Тумора, ти си ли краставички ли? Мишерата, що така се вяват с мен, не мога да. Аз съм приятел. Аз съм приятелски настроен, разбирате ли? Значи, в пустиня сме, братле, аз и ти. И мене ме охапва, братле, най-отровната змия на света. Добре. За да ме спастиш, би ли смукал ти? Поизана отровата, братле, от за да ме спасиш. Не! То по-скоро змията да умре! Отколкото ти. Принципно аз. Пред нас. Принципно аз и без да те охапала бих този смук. Нямай. На бяла е сирак. Къде отпите този, бе? Той да играе Fortnite, тук Корка опитва да намеква за сексуалните си наклонности. Точно, той е бял, бе! Кой има за мен, супер герой. Те трябва да ги пуснат пак тия ново с чупените супер герои. Къде е приятели им? Не знам, обаче ни донеси корабче човека, мен ме устройва. Каже, Корка. Човек! Шофер! Е там човек! Шофер! Много Корка, братле. Къде изчезна този, бе? Брат, не го виждам. Работка е надарил с огромни ушити, нямаме човек. Кацай! Няма страх. Мая, той пича е песен, бе, брат. Така. Еми... Аз го убих само с кораба, братле. Кораба, майка. Кое, бе? Той ли, бе? А, малко хелп? На мене. Става, бе. Добре, се не човек ли има? Да. Чай се. Мок. Ама, той Корка ме блъска, бе, братле. 30. Той, брат, няма наш, няма техен. Корка е пиян на мучка, дама на път. Ел, какво прави нашия? Охо! Е, тук е друге. Къде, бе? Ние с Васет тук сме се писали на склад филове, Корка. Само за бройка. Долбота ме стреля. Пред мене? Брат, това е твой кораб, ако не беше паднал. А той се фърли. Е, той се муби. Да, сигурно. Самоуби се. Е, давахме 120. Нормално да съм убил. Смятай, той си е свалил. Чай това да го. Топа за Туйли. Терак, какво правиш, брат? Върни го, върни го на производителя. Мо да е китайско това. Искаме си гаранция, Той го запаля, бе. Дай да го караме. Той е писано на Шалова да го кара. Давай. Корк, дай по-хубаво кара, не ти отива. Добре, ай, шефе. Шефа, днес на кефе. А, взема то камък. Носи си метеорица с мене. Абе, май зад нас имаш хора, брат. Дали, бе? Не знам. Някакви постройки видях на там. Ето го е. Къде, бе? Отляво? Брат, в момента ни видяха всички. Нали знаете? Ето го е, там бяга, брат. Дай да го паткаме. По нас. Нок един. Нок втори. Убит! Това терак как гледа да ограби, братле, пункта. Знаеш,
където му се намажа, се намазва. Опа, е там. Качвате се на... Някакво се качвам, дай да то полоза, аз на тебе на... На Launchpad Airlines. Къде го сложи? Летателен обект. Не бе, що ми го чупиш, бе? Габра. Бар, какво става, бе? Дедам да помагам, или? Габра. Уоу! Ти ще вземеш да го убиеш. Стига, бе, стига, бе, спри. Къде са приятелите му? Няма ги. Извинявай, Корк. Извинявай, бързо, Корк. Що му щупи лаунчпада, бе? А, ето го, ето го, виждам приятеля му. Вдясно, вдясно. Е, там, вдясно беше, но там. Ето тук сградата някъде. Май го видях. Я, може да го фаниш. Я, чакай, може да фаниш лаунчпада, бе. Поснимаме. Къде беше? Ай, мишка! 29, тук е. На Кирка, искате ли да му вляза? А, той го уби вече. Това е на Кирка. Дай, сега ще лутна всичко. Мерси. Е, Корк крадец. Ай, давайте да се катерим с лаунчпад. Защо не си на лото? Тоест, Корка малко го щупи. Абе, там какво свети тъй, бе? А, това сайта ми. Вие ли стрелате или по вас стрелят? Да, виж, само за какви работи си говорим, братле. Някой сега сигурно мишкарства някъде. Аз скачим към снега. Те са е тука някъде. Ай, не мога има, е. Къде? Ти го смаза направо, е, брат. Споко исках да го тествам. Мога да има заложена бомба. Ехе, то изпомряха останалите. Не знам... Си гледаме от високо. Според мен е него да го фърлиш извън зоната някъде. Чета, дайте да го измислим. Ей, то за малко да го целя, е там има един. Чай, стой, искам да го снайпна. Лад, не мога да зумнам тук, бе, брат. Стой! Ари, бе, мърдай, бе. Абе, не го виждам. Аааа, това ще е пада. Няма, спок. Трябва, че то ще не бутне и двамата ще ме умрем. Скачвам! Так, къде? Нокнат! Браво. Това чупе е негото, е само го връщам. Я? Убит! Помощ! Къде те стреля, бе? Не знам, брат. Чакай. Ей го пред мене. Мизерник, не го видях. Трак, това е някакъв плеер. Трак. Абе, плеер. Викаш той от легендите, а? Беше легенда. Беше, да. Корк, ще ходиш я пробваш за базука, има дроп. Е, дайте, има... има две солота. Дай просто се качим на енеотата и да ги снайфате, ако искате, аз ще се рано. Айде. А, ето го, бе. Чакай, тогава да се снайфате. Чакай. Айде да ги трикшотни, бе. Айде, идвайте, качете. Ама къде са снайперите, бе? Е, как не го оцелих, бе. Е, там. Чакай. Завърти. Трябва ми снайпер. В тази къща единя. Знаеш какво, ще подам през прозореца. Аз направя. Стой! Подам. Не, отдясно на борда. Чакай, ето го. Подах се. Качи се нагоре и го щупи това, за да виждам. Не виждам така. Ай, че му гледам на Кирки, момчета. Стига, бе. Ох, слизам. Рис. Къде е това? Не знам, някъде мишкарства. Я остай го на бяло, ще го кирпна. Къде е, бе? Чакай. Не. Пет Кирки. Мане. Ай, това стара красиво. Пет Кирки му дарах още 6. Между другото, Корка точно го уби и това. Аз го убих. Топката се спусна от това. По принцип. Да, Васето го убива и топката се спусна. Не, аз го стрелям след далеч. Да се викаш да уточниш, а? Да. Искаш ли да им уточниш кой е шефа в играта, а? Гей, сега два пъти убивам за финала. Знае. Ами, ето че направихме и първата си победа в Fortnite. Надявам се епизода да ви е бил забавен и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.